19 против обвинителите Боян Ивановски за критично дело примане награда за противозаконито влияние от член 359 став 7 във връзка с устав 3 във връзка с устав 2 връзка с член 22 от кривичния законник и кривично дело оценение пари и други приноси отказани на дело от член 373 став 1 от кривичния законник и против обвинителя Катица Янева за кривично дело за употреба на службената положба и образуване на член 353 став 3 във връзка с устав 1 от кривичния законник. От съдът присъдни са ясната председател на Словеда, Славка Николска-Масовска, членовете на Словеда, судия Слъвче Гаврилова и Приморска, судиите поручници Стефан Видовски, Ваня Штилева, Бранка Николовска, съдът-диспетчер Габриела Комлинович. Разправата започнала в 10 часов. Съгласно член 374, став 1 и 2 от Закона за кривична постъпка, ви известувам сите присъдни дека обявата се снима и дека се изготвила паралелно и записник пиша. От повиканите лица за деня присъдни се явният обвинител, основното явно обвинителство за гонене на организиран криминален продукция Адмирна Русковска, обвинител Боян Ивановски, присъствие на законодател, Скопия, неговият гранител Сашка Дубовска. Не е присутна обвинителята Катица Янева, не е спроводена от съдебен призвор от службените лица от касацията, бидейки изтъка да съдът достави подписък, со който говоря да не присъства на днешното обявление на председател от правосъдни системени причини. Присутни са незините обвинители, адвокатите Деня Кадиев и Лена Кръчковска. В публиката присутни са новинари и сниматели, на кои с решения наведени пряко във Върховния съд на Република Северна Македония има одобрено снимане и фотографиране на всичкия процес по сите закажани главни разправи по истия. Присъдата представник на коалицията си за правично судене.